Здравейте първо на всички. Само повече за първата конверсия. Здравейте на всички. Днес ще си опитам да ви разкажа базата на моя опит. Как да направим живота си по-лесен с добър QA подход. Първо малко информация за мен. Аз казвам Божидар Божнаков. Работя в ProPeople като QA инженер. За недългото време, от което съм част от екипа на ProPeople, научих доста нови неща. Също така ProPeople е място, където се запознах с Drupal. Видях доста от неговите плюсове и някои от неговите минуси, но напълно смятам, че плюсовете са доста повече. Друго, което да кажа за мен, ако искате да видите повече информация, може да видите на моя LinkedIn профил. Така, за какво ще говорим в лекцията днес. Темите, които мисля да засегнем, са какво са Test Cases, защо се нуждаем от тях, защо трябва да ги ползваме. Ще покажа какво е Test Link, как се работи с него, какви са неговите добри страни, какви са неговите лоши страни, какво ни позволява работата с него, как се пишат Reusable Test Cases в Drupal, използваем Test Cases в Drupal, което трябва да се на лекцията. Как да подобрим работата на екипа чрез изготвяне на добри тест кейсове и как да използваме тест кейси като acceptance критерия. В тази лекция с цяло ще говорим за ръчно manual тип тестване и реално за писане на такъв тип тест кейсове. Така, първо в началото искам да кажа защо точно тест cases и защо реших да направя тази цялата лекция. Като част от силния екип на ProPeople имах честа да работя по един от най-големите проекти и може би най-големия проект някога правен на Drupal. Също така имах честа да ръководя QA дейностите по него. Проектът беше базиран на Agile методология на работа. Беше доста сложен, предизвикателствата бяха много големи. Екипа също беше доста голям. Но мисля, че се справихме доста добре с проекта. Няма да казвам повече неща за проекта, той се спомена доста от моите колеги в предните лекции. Проектът е голям, с много сериозни модули, които бяха използвани, с много голяма миграция на съдържание. Нещо, което искам да кажа е, че на базата на този проект аз осъзнах реалната полза от тези кейсове и защо трябва да ги ползваме и защо без тях работата по един голям проект може да бъде много тежка. В началото, когато започнахме, имаше неясни работи. Спецификацията не беше много добре описана и повечето функционалности не ни бяха ясни изцяло на екипа. Това, което впоследствие осъзнах, е, че когато трябва да влизат нови хора в екипа, защото когато имаме един много голям проект, малко или много в даден етап от него се налага някакви хора да влезат да направят малки или големи функционалности, да помогнат с нещо и когато имаме тест кейсове, това е по-добре. Като цяло, ако искате да научите повече за Agile Scrum методология на работа, утре има моя колега Бесир Симеонов лекция, може да идете там да разберете повече за самия процес на работа и как се изработи целият проект. И сега вече към темата, какво са тест cases. Значи тест кейс в софтуерното инженерство е съвкупност от условия с очакван резултат, насочени към дадена функционалност. Просто не можах да го кажа, просто наистина описанията са доста сериозни, но реално не е нищо особено. Чрез този тест кейс тестъра определя дали дадена функционалност работи както трябва или не. Има два основни типа тест кейсове, позитивни и негативни. Позитивните описват такъв тип сценарий, по който се предполага, че дадената функционалност или приложение трябва да работи, а негативните съдържат такъв сценарий, който цели по някакъв начин да действа негативно, да счупи дадената функционалност, да счупи даденото приложение, конкретно в нашия случай сайт. В повечето случаи един тест кейс никога не е достатъчен да се опише една функционалност. Нужни са повече от един тест кейсове. Най-лошия случай, най-добрият всъщност случай, най-малките кейсове, които са ненужни, са поне един позитивен и поне един негативен. Когато има повече от един тест кейсове, те се групират в тест сютове
Тези сютове представляват колекция от тест кейсови, насочени към дадена отделна функционалност и целящи да тестват изцяло тази малка част от функционалността на целия проект. Защо се нуждаем от тях и защо трябва да ги ползваме? Първо искам да кажа кога е добре да използваме тези кейси като цяло. Лично мое мнение е, че за малки проекти не винаги тези кейсовите са добро решение. Положителните страни на тези кейсовите са за големи проекти, които се работят дълго време, имат следващи фази, продължения, надграждания. Тогава наистина се вижда истинската полза от тези кейсовите, но както повечето от вас предполагам знаят, които се занимават с Drupal, и самият Drupal е подходящ за по-големи като мащабни проекти. Подходящо решение за малки проекти не мога да кажа дали е добро да се ползват тези кейси, защото може би се отделя твърде много време за описване на някакви функционалности, които ако проектът е на малки мащаби, са ясни за целия екип и така също ако трябва да се включват нови хора, лесно могат да бъдат обяснени. Както малко по-късно ще обясня в лекцията, идеята на тези кейсовете е да се създават преди функционалностите да бъдат направени. Това естествено стана на базата на някакъв тип спецификация, някакъв тип документация, в която най-често са описани основните функционалности, основните изисквания на клиента и реално какво се иска от проекта и какво трябва да се случи от проекта. И когато на базата спецификация тестера започне да създава тези кейсове, позитивни и негативни сценарии, много често се откриват голямо количество дефекти, много преди самия проект да бъде създаден, самата функционалност да бъде създадена, което съответно помага да се предотвратят на много ранен етап и да се изчистят неясноти, проблеми и всякакъв препятствия, които биха стояли пред проекта и пред екипа. Както казах вече, много е важно да може лесно един човек, независимо с каква роля, да бъде лесно добавен в даден проект. И това е доста основно нещо, заради което се цели тези кейсове. Другото нещо, което искам да кажа е, че в тези кейсовете се обединява на едно място много важна информация, която реално е имала в някакъв тип спецификации, някакъв тип документации, но в тези кейсовете, ако те са написани естествено по добър начин, тя е събрана на едно място, тя е подбрана добре, описана с прости думи, много по-лесна за разбиране от хората. Като цяло това са позитивните неща. Откриване на дефекти на ниско ниво, обединяване на важна информация на едно място и въвеждане на нови хора в екипа. Така, сега ще поговоря малко какво е TestLink. TestLink е Test Management Tool, който съпортва, поддържат тест кейсове, тест сютове, тест планове, цели тест проекти, има добър набор от функционалности за управление на потребителите, има добър набор от доклади в различни формати, има и добър набор от статистики, къде и колко дефекта на базата на какво са открити. Наистина са прекалено много, аз лично да се призная не съм ползвал почти всички от тях. Ползваме малка част даже от всичките възможности на TestLink, но наистина мисля, че всеки може да намери нужните неща, за да му бъде полезен. Защо избрахме TestLink? Има много други Test Management Tools, които биха били полезни, които са предпочитани може би от други фирми. Първото и най-основно нещо, заради което може би е избран TestLink в нашата фирма, е, че той е безплатен. Също така, той има интеграция с Jira, с Mantis и с Bugzilla, но конкретно Jira е нашата bug tracking система, с която работим, което на нас ни върши страхотна работа. Той е лесен за ползване, лесен за поддръжка, както споменах, добър контрол на потребителите по различен тип проекти, по различен тип достъп, за едитване, за виждане, за писане, всякакви права могат да бъдат контролирани.
както споменах, също добър набор от доклади в различни формати, което е доста ценно, когато трябва да се направи някакъв тип репорт на клиентите. И също така има Execution Workflow, който малко по-късно ще ви покажа основно в едно демо. Execution Workflow представлява, след като бъдат написани някакви тест кейсове, се прави отделен план, тест план, който тест план не е думата, която според мен е подходяща тук, защото тест план е нещо много по-голямо от конкретната функционалност, която се ползва. И съответно, след като се направи този тест план, и същия тестър, и друг тестър може да иде и да минава по всички стъпки и съответно да дава резолюшени на тест кейса, дали стъпките са минали успешно, дали стъпките не са минали успешно, дали има някакви блокери от пътя на самия кейс. Това са основните неща. Така, малко да кажа, не знам дали се вижда много, но това е тестлинг. Това конкретно е списък с някакви проекти. Тук можем да контролираме дали те са активни, дали те са публични, да критерираме, да създаваме нови проекти, където всеки един проект можем да напишем за него кратко описание, кратко заглавие подходящо. И основно това е. Проектите са много основно нещо. След това тест-сютовите в TestLink са организирани като файлови директории, където може да има много дълбока дървовидна структура и съответно за всяка една отделна функционалност може да се прави такъв тест-сют, който да съдържа нужните на брой позитивни и негативни тест кейсове с тяхните сценарии, които да бъдат изпълнени. И същността тест кейс. Какво е един тест кейс? Значи тест кейса в TestLink, информацията, която ни предоставя TestLink за един тест кейс, пак е заглавие, което трябва да е кратко и разбираемо по възможност. Също така кратко описание, в общия случай нещо, което ще тестваме, сценария, който ще тестваме, функционалността, която ще тестваме. Даване информация за дата на създаване, дата на последна промяна. Също така, всеки тест кейс може да съдържа в себе си предварителни условия, които да трябва да бъдат изпълнени и да бъдат валидни, за да се изпълни и самия тест кейс. Тези предварителни условия представляват просто стъпки, на които не се очаква резултат, а се приема, че това нещо ще се случи. Това са най-елементарни неща. Никога не се вкарва някаква сложна функционалност там, защото винаги може тази сложна функционалност да се счупи и реално е хубаво на тези сложни функционалности да има очакван резултат. И вече след това можем, като се изпълнят тези предусловия, да пишем отделни стъпки, като всяка стъпка сама по себе си е нещо супер просто. Тези стъпки трябва да бъдат много основни действия, като натиснете този бутон, идете на този линк, напишете еди си какво в някое поле, попълнете дадена форма, много основни стъпки. И реално за една елементарна функционалност, за да бъде естествена, има нужда от доста голям набор от стъпки, за да се мине през цялото действие. Всяка от тези стъпки има очакван резултат. И за да не говорим така грубо, примерно, една стъпка е отидете на сайта и натиснете логин линка. И очакваният резултат съответно е, че на юзера се е отворила логин форма и той може да попълва своите данни вътре. Това е пример за много проста стъпка с много просто очакван резултат. Също така, TestLink ни позволява да слагаме приоритети на всеки един от тези кейсовете, които имаме. Тип на изпълнение, ръчно или автоматично. Съответно, не споменах, че TestLink също поддържа и автоматични тест кейсове, но аз лично не съм се занимавал до сега с автоматични скриптове, които да закачам към TestLink и не мога да кажа дали добре се справя тази тест менеджмент система с такъв тип скриптове. Също така има и опция за добавяне на файлове, някакви важни документи, някакви важни картинки, които трябва да се следват, които трябва да бъдат прочетени, за да се добие повече информация за самия тест кейс. Това е като цяло. Другото нещо, което е управлението на потребителите. Управлението на потребителите е много добро. Аз лично съм много доволен от него. Има възможност за всеки юзер да се дават различни
права по различен тип проекти, до различен тип кейсове, до различен тип тест планове. Просто не можем да обясним дори цялата функционалност на тестинг в този аспект, защото наистина дава възможност да се създават нови роли, дава възможност да се създават всякакъв тип права, наистина огромен набор от права, но основните, които се ползват и които са стандартни, са тестър, синьор тестър, тест дизайнер, админ и лидер, примерно. Това са някаква основна структура, която си я има. Съответно може да се кастомизира колкото трябва. Той е един пример, който за жалост рядко е осъществим. Статистика на тест кейсовете и как те са минали, с какъв статус. Примерът е с всички тест кейсови са минали успешно, без да има някакви проблеми. Давам този пример, защото трябва да гледаме по-позитивно на нещата. Според мен. Да, но съответно такъв тип статистики има много. Това е точно един конкретен, където показва всеки тест кейс, с какъв статус е минал, колко пъти е минал и последния му статус също какъв е. После ще покажа и друг вид списъка за статистики, които предлагат тестинг, но наистина са много разновидни. Също така ще отбележа за други тест менеджмент tools, които сме разглеждали и които са били издигани като идеи за взимане за работа, които са качествени, които са използвани от много други хора. Това са примерно Gemini, HP Quality Center, може да ги видите всичките. Единствената разлика тук с тестинг е, че абсолютно всички други са платени. Всички други тест менеджмент tools са платени на някои, даже цените, които са годишни и за брой потребители, цените са много големи, а броя потребители е наистина ограничен и просто не са добре използваеми, ако не се набляга много сериозно на такъв тип документация, ако клиентите не искат много сериозна поддръжка на такъв тип документация. Лошото е, че много малко от клиентите, с които работим, реално знаят какво е тест кейс, защо трябва да ги ползваме, защо да ги искат, защо на тях биха им помогнали дори. Защото всеки един клиент може, като влезе в тестинг конкретно и като види тест кейсовете, може с много прости думи, много прости описани действия, той самия да разбере една функционалност и нещо, което е направено от програмистите, как работи. Също така някои от тях имат интеграция с Jira, повечето всъщност от тях имат интеграция с Jira, но ние сме избрали тестинг, защото смятаме, че то е нещо, което напълно задоволява нашите нужди. Има всичките неща, да, и е безплатно. Много ключов момент. Сега искам да направя кратко демо. Всичко е наред, само че трябва да правим. Така. Надявам се да стане. Силно. Стана. Много добре. Така. Да. Това го пропускаме. И това всъщност е логин формата към тестинг. Аз съм създал един тестов проект, на който ще ви покажа реално как се създава тест-чут, как се създава тест кейс, съответно след това как се обработва в тест план, как този тест план може да бъде екзекютнат и на базата на тези екзекюшени, на базата на намерените бъгове, на базата на закачените бъгове към тях, как могат да се извадят различни репорти. Също така, набързо ще покажа User Management системата. Така, сега отиваме на Test Specification.
Test Specification виждаме дървовидната структура на всички сютове към проекта. Тук, както виждате, имаме доста. Отправил съм повече, за да не е празно. Избираме си сют, в който искаме да създадем или тест кейс, или от сют няма проблем. Имаме възможност също така да импортваме и експортваме цели тези сютове, цели тест кейсове към други проекти в XML формат. И сега ще създадем един тестов сют. Така. Слагаме някакво кратко описание, което по принцип описанието на тези сютовете някаква може да съдържа цели на тези кейсовете вътре, някаква кратка част от спецификацията, някакви важни неща, които трябва да бъдат забелязани преди да започнат да се изпълняват цялото количество от тези кейсове в тях. И затова е хубаво тези details, този description, който е на тези сютовете, да бъде наистина добър, наистина ясен, да бъде наистина старателно направен. Съответно, след като сме си направили този тест сют, ние можем да идем и да започваме да създаваме отделни тест кейсове вътре. Както споменах, всеки един тест кейс има най-основно тест кейс title. Примерно, предлагам да изнеса камери. Ще направим така. Ще тестваме логин формата на Drupal Camp. Нещо много елементарно, аз го тествах преди и не се чух. Аз ще разбера, ако се чупи. Да, и казваме login form, примерно required fields. Ще проверим дали username и password са required полета в тази login форма, нещо много елементарно. Като summary може да напишем този test case. Този тест кейс ще тества required полетата на тази login форма. Така, като preconditions, това са предусловията, които споменах, неща, които се предполага, че няма проблем с тях, че няма да се изчупят. В този момент аз сещам само за едно, да се напише GoTo и линка на сайта. Оттам насетне мисля, че вече другите неща трябва да се прегледат стъпка по стъпка, защото много е възможно да не се вижда логин линка, да нямаме достъп до самата логин форма или такъв тип неща. Execution Type Manual, ръчно, има възможност за automated, както казах, не съм го пробвал. Priority има All High Manual и някакви keywords, които могат да ни насочат по някакъв начин за какво става дума в конкретния тест кейс. Създаваме тест кейса. След като сме създали тест кейса, вече имаме дата на създаване, зададени от кой, краткото описание и precondition. След това вече можем да създаваме отделни стъпки. И в всяка една стъпка пише нещо просто като действие, което трябва да има някакъв очакван резултат. В момента, като погледнем сайта, аз виждам най-просто нещо, което може да вкараме като отделна стъпка, да се натисне на този логин линк. Съответно, пишем да се натисне линка, може и без обяснение къде се намира точно това, но това е за улеснение на хората, които го гледат. И съответно expected result, очаквания резултат, ще бъде, че логин формата юзер е редиректнат до логин формата. Естествено може да се добавят повече описания, може да бъде по-добре написано, но това е нещо много основно. След като напишем тази стъпка, записвам я и отиваме на стъпка 2. За да проверим дали полетите са required, най-лесното, което може да направим е съответно да натиснем този бутон. Така че пишем. Натиснете бутона. Резултат.
Пример. Съобщения за грешка са си показали отгоре на страницата. В началото, когато имаме само спецификация, е много трудно да се напише какъв тип съобщение може да бъде изведено, как точно ще се казва даден бутон, как точно ще се казва даден линк. И искам да кажа, че тези кейсовете се пишат от хора, които имат конкретно, в случая, много опит с Drupal. Хора, които знаят и имат предположение кое, как и къде ще се случи, защото никога няма в една документация, в един тип спецификация да намерите точните пътища, точните меседжи, които ще се извеждат на всяко едно нещо. Затова тези кейсове трябва да се пишат от много запознат човек с Drupal като цяло, за да може да се уточнява, за да може да се пише в детайли, за да може да се каже тук ще се покажат точно тези съобщения, които са стандартни за Drupal. И така, след като напишем този елементарен тест кейс, който е в пример, въпросът вече е как да го вкараме в тест план, който след това някой друг тестър с дори по-малко знания може без проблем, стъпка по стъпка, да измине пътя и да види дали реално се получават тези неща или не. Отиваме където се контролират проектите и отиваме да се създадем така наречения тест план, който, както казах, за мен думата не е подходяща, но тест план в тестинг. Даваме някакво име на този тест план и, примерно, да кажем логин форм и някакъв description на самия план. Даваме активен, да е публичен, няма значение, създаваме самия тестов план и сега искаме да добавим точно този тест кейс, който ние написахме току-що, за да може той да бъде достъпен за екзекютване от някой друг тестър. Както виждате, има прекалено много неща, няма как да покажа всичко, но това е наистина основния флоу на тестинг. Интернет да добавим. Правила. Така, след като отидем на добавяне на тези кейсове или махане, намираме си нашия тест сют, в който искаме да добавим тези кейсове, които са вътре, натискаме два пъти на него, съответно от дясната страна ни се зареждат всички тези кейсове, които са в него. Конкретно в момента ние имаме един, който можем да го изберем и чрез Add Select бутона да го добавим в самия тест план. Той е добавен, има версия 1, всеки един тест кейс може да бъде променен след време на база на промяна на спецификация, на база на промяна на дадена функционалност и така той може да се промени, да има втора версия, трета версия, но много е важно да се знае и от клиента, че ако той изисква такъв тип тест кейсове, трябва да има предвид, че ако има след това неща, които искат да се променят, неща, които искат да се подобряват, освен работата, която трябва да отхвърли Dev тима, тимърите и QA има доста работа в едитването, в промяната на самите тест кейсове, защото промени са доста сериозни и е хубаво всичко да е актуализирано до последната версия, за да могат да се ползват качествено. Така, след като сме направили вече този план, отиваме на Test Case Execution и там можем да намерим нашия Test Case. Значи, виждаме в момента, че той е със статус Not Run, той не е пускан, няма никаква информация за него, дали той е минал или не. И съответно потребителя, тестъра, който минава през него, има 4 възможности. Да го остави неактивиран, не минал, да му даде статус минал, да му даде статус не минал, съответно има някакъв проблем, има някакъв бъг по него, дава статус failed или статус blocked. Blocked и failed са подобни, но blocked означава, че не можем да стигнем до края на самия тест, защото нещо друго не е свързано с проекта, не е свързано с конкретната функционалност, не работи. А failed се дава, когато нещо от самия тест кейс, някоя стъпка не работи, не се е случило очаквания резултат. И така, сега да покажем с failed
как става цялата работа, защото пасата е много, много приятно. Когато даде фейл, съответно, получаваме този статус, отсветява се в червено и имаме възможност да закачим някакви файлове към този път, някакво описание, някакви картинки, което е много удобно, защото много по-лесно е на някой човек да погледне, ако е възможно, картинка с конкретния проблем, отколкото да чете някакъв тип обяснение. И другото ценно нещо, заради което основно ние също сме избрали тестинг, е Bug Management. Можем да, след като направим връзката, интеграцията с Jira, можем да закачаме бъгове по тяхното ID. Всеки бъг в Jira си има специфично ID за проекта и по този начин можем да добавяме даден бъг към този тест план. Съответно, след като сме направили, екзекютнали сме голямо количество от тест кейсове, можем да идем на тест репортс и там да видим, както виждате вие в момента, има огромен набор от различни видови репорти в различни типове формати, които по някакъв начин може да използваме. Ние използваме всичко. Това е конкретният пример, който аз ви показах преди малко, който беше с всички тест кейсове с статус past, което е невъзможната ситуация почти. И така, тук виждаме най-отгоре за целия проект наша тест кейс, който е с статус failed. И съответно има много различни опции как можем да вземем, да подредим нещата, да го разпечатаме в различни формати. Също така има статистики за минали тестове, за неминали тестове, за тестове, които са блокирани, за тестове, които не са рънати и различен тип чартове и всякакъв такъв тип неща. Наистина мисля да задълбавам повече в цялата тази работа. И другото нещо, което набързо искам да покажа, е User Management System. Тук ние имаме различен набор от роли, някои от които ние сме си ги създавали, доста от тях. Съответно, на всеки един юзър може да се дава различна роля. Можем да добавяме нови роли. Съответно, като тръгнем да добавяме нова роля, сами виждате колко различен тип права могат да се дават, почти за всичко, което съдържа тестинг. Също така, което е най-ценното, може да даваме на определените проекти различен тип роли. За всеки проект може да се задава конкретна роля на конкретен човек. Така, един човек може да е лид в някой проект, в друг проект да е гест и той да не може да прави нищо. Това е ценно, за когато даваме достъп на клиентите до тестинг, за да гледат тест кейсовете по тяхния проект. Така можем да ограничим клиента да гледа само на един проект, да има права само на него и съответно това на нас не помага адски много. Също така може да асайнваме и роли към тест плана и като цяло това е. Наистина са много функционалности и не могат да бъдат показани в едно кратко демо, но наистина за да се върнем нещата. Процес на създаване. Сега малко ще ви поговоря как реално се създават тест кейсове, как се подбира информацията нужна, за да бъде вкарана като сютове, като тест кейсове, като разделение на нещата. Първото най-важното нещо е да се направи анализ на спецификацията на този документ, който е представен по клиента, които са някакви изисквания, някакви цели на проекта, както споменахме. И на база на тази спецификация, на този анализ, ние можем да разделим нещата на отделни части. След това анализ на критичните за бизнеса функции. Това е най-същественото нещо. Много е важно преди началото на всеки един проект целият екип, не само тестерите, да бъдат наясно кои са критичните неща, кои са критичните функционалности за бизнеса на клиента и за проекта, който се прави. Ако един проект е публичен, съответно е много важно той да бъде security, защото може да бъде обект на много хакери и такъв тип неща. Различни неща. Ние работим с
клиенти от Дания предимно, които много държат на accessibility. Това е сайта да бъде удобен за хората с увреждане с очите. И като работим с общините в Дания, които са тези големи проекти, за които споменах в началото, те държат адски много на това нещо и това е топ приоритет. Има съответно всякакви изисквания към там и отделните улици помагат, но наистина е много важно бизнес критикал функциите да бъдат изчиствани и изяснявани в началото. След това, ако се направи добър анализ на спецификацията, просто е невъзможно да не излезат някакви неясноти, някакви концептуални дори проблеми, защото никой в началото, като пише и като нашите сил страна да продават, никой не може да си представи точно кое как ще стане и дали то може да стане точно така по начина, по както го иска клиента и си го представя, защото в повечето случаи клиента няма технически познания и реално иска някакви неща, дето не е много сигурен точно как ще стане. След като изникнат тези неясноти, е много важно да се изяснят. Това изясняване помага много на екипа да предотврати бъдещи проблеми на много ранен етап. Това като цяло е много съществената част от създаване на тези кейсове. След това се разбира на отделни функционалности в проекта, който имаме, за да могат тези отделни функционалности да бъдат описани в тези сютове, да се създадат достатъчно на брой тези кейсове, позитивни и негативни сценарии и те да бъдат описани в тези кейсове. Създаването на точен брой, достатъчно брой тези кейси и създаването на достатъчно брой тези сютове. Като цяло това е целият процес на създаване, но той се базира изцяло на анализ, на спецификации на бизнес критикал неща. Когато вече всички задавате въпроса къде е Drupal, защото не сме го споменали, как да пишем при използваем тези кейси в Drupal. Значи тук искам да кажа, че базирано конкретно на Drupal, в почти всеки един проект се ползват основни подобни модули, подобни функционалности и всеки един проект, независимо колко различен е един от друг, Drupal в основите си е един и същ. И един път описани добър набор от тези кейсове, които тестват дадена функционалност, те могат да бъдат преизползвани за бъдещи проекти и така могат да се избягват много големи пропуски, които по принцип се случват. Всеки един добър тестър знае къде може да се случи дадено нещо, но това не е по никакъв начин гаранция, че не може да се изпусне нещо много елементарно, нещо, което всички го знаят. Може да бъде оставено неестествено и съответно това да доведе до големи проблеми. Много е добре тези кейсовете, ако са описани за конкретен модул, за конкретна функционалност, човек, който ги е описал, знае слабите места, един път написани те, знаят със силните места, знаят слабите места, те преизползват и след това хората, които ги четат, първо спестяват работа от време също. Спестяват време за създаването на тези кейсове, преизползват ги на готово, също така и не изпускат някакви много важни неща. Така и се концентрираме повече на местата, където биха се създали проблеми и това е наистина нещо, което наистина трябва да се наблегне, че в Drupal е много ценно. Това е наистина бонуса да пишем тези кейсове в Drupal. Един път напишем ли добър набор от тези кейсове, нашата работа е поне на 50-60% свършена. От всеки следващ проект нататък ние само надграждаме и този процент може да бъде вдиган все повече и повече и така супер много си улесняваме работа. Другото нещо, как да подобрим работа на екипа чрез изготвяне на добри тези кейсис, на базата на проекти, които сме работили, аз виждам един много голям прогрес на базата на тези кейсис. Успяхме по някакъв начин да включим целият екип в общото изготвяне на тези кейсове. И не в самото писане, но ревюиране. Примерно тестъра пише какви стъпки трябва да слушат, какви функционалности трябва да слушат и как се очаква те да работят. Съответно, програмистите или темените виждат това и казват да, това е така, още преди да я направим. Могат и те самите да отидат в тестинг конкретно или където са тези кейсовите и да видят тази функционалност трябва да може тези и тези неща, които примерно на даден етап са били изговорени, на даден етап са били в спецификацията, но както всички знаете, изпускат се
винаги някакви неща, малки или големи, няма значение, случва се да се изпускат някакви неща и ако целият екип е съсредоточен и следи информацията, която се записва там, е много по-малка вероятността да се изпускат важни и съществени неща. Много важна част е да се вкара и клиента като ревюиращо лице в цялата работа и по някакъв начин той да се съгласява на нещата, които са описани. Аз малко по-късно ще обясня последното нещо, което ще говоря, е тест кейс като acceptance критерия, което съответно ще бъде обяснено малко по-обстойно утре от един наш колега, Мартин Мартинов, който ще говори много по-техникални неща. Но важното нещо е, че клиента трябва да бъде въвеждан в тези неща, да следи тези неща, да ги ревюира и по някакъв начин той да казва, че ако тези неща наистина са изпълнени, тези кейсови, този набор от тези сютови е мини, пасни, без никакви бъгове, той е съгласен, че това се приема, че тази функционалност работи. Много е важно наистина да се обедини екипа в едно цяло и клиента. Обединили се екипа и клиента в едно цяло, всеки има ли отделяли нужното време и дадения труд за дадено нещо, нещата на крайния резултат е много по-добър. Защото 100% на почти всички от вас, които са занимавали с разработка на софтуер, много често се случва в началото изискванията да са едни на клиента, разбиранията на програмисти да са други и разбиранията на тестерите трети. И четвърто най-важното, продукта нищо общо няма с очакваното нещо. Това е много лош случай. За жалост се случва доста често. За жалост клиента като види резултата на проекта не е винаги казвал това е което очаквах и в повечето случаи иска да промени много други неща, защото не си ги представя точно така. Лично мое мнение е, че по този начин това въвеждане в тези кейсовете и с този следение на информацията избягаме много работа след завършване на самия проект, изчистваме много неясни неща на ранен етап и това е много добре. Как да използваме тези кейси като acceptance критерия? Това е нещо, което което казах всъщност, че е много важно клиента да следи целият процес на разработка, да се мъчим, защото по никакъв начин не можем да задължим един клиент да прави каквото и да е, все пак той дава парите, той определя музиката, но за негово добро и за добро на екипа е наистина да следи тези кейсове и да се казва, че изпълнени ли са тези условия на писаните, той е съгласен, че функционалността работи и би приел проекта по този начин, по който е. Ами така, благодаря ви и някакво някакви въпроси, с удоволствие отговорим. Нямаме въпроси. Повече детайли ще може да кажеш записането на тези кейсовете с екипа и клиента. Какъв е по-опита, насоки някакви да споделиш с нас? Защото това някакви тези кейсовете са свързани с фронтенд, другите основно с някаква функционалност. Какъв е принцип, да. По принцип, тези кейсове към фронтенд се пишат доста трудно и могат да бъдат доста неясни. Основните тези кейсове, които се пишат, според мен поне трябва да се пишат, са на функционално ниво, на ниво PHP. Също така, опита, който имаме ние и нещо, което аз съм видял, е когато клиента, целият екип и QA департамента, всички тестери работят заедно, ефектът е просто уникален, отзивите са добри, всички са доволни, работата върви много по-бързо и след края на дадена част от проекта очаквания резултат е постигнат. Това за мен е най-ценното нещо от опита ми и мисля, че колкото повече се постига това нещо, толкова по-добри са резултатите. Наистина е трудно и няма да отрека, че много е трудно да се обедини екипа, клиентите и всичките в едно цяло и те да работят на базата на някакви тест кейсове, на някаква информация, която се пише и наистина това е много трудно нещо, но постигнали се, резултатите са много добри.
други въпроси? Пак благодаря. Аз съм. Давай. Извинявай пак. Писането на самия тест кейс забелязах, че има свободен текст. Кликни тук, иди там. Какъв е самия синтаксис? Той предефиниран ли е? Може ли да се сменя и така? В принцип, от теста до теста, който пише тест кейсовете, те са доста различни. Ако вземеш от различни фирми, особено различни тестери, може да са доста различни. Идеята на всеки тест кейс е на всяка стъпка действията, които извършваш, да са много прости. Наистина много прости, да имаш едно действие с един очакван резултат. Вече стил и няма нищо като шаблон, по който трябва да се пишат тест кейсове. Въпрос на стил, въпрос на виждане. Естествено има и по-добри, има и по-лоши. Но това малко или много всеки си го изгражда като собствен стил на работа. Добре, ама ако има някаква, примерно тестваме някаква огромна форма, мултистеп форма с 5-10 стъпки, с много полета, някакви валидации, вътрешни, conditional fields, нещо подобно, и не сме сигурни за самия синтаксис как да опишем самата стъпка на някое действие, можем ли да си дефинираме собствени такива? В принцип е добре да се дефинира стил на работа, да се дефинира тип на разбиване на дадените функционалности, тип на разбиване на форми, тип на разбиване на полета и обяснение и описване на резултатите, които са към тях. Когато имаме нещо толкова голямо като форма, понякога не можем да го разбием на малки неща. Има такива ситуации, в които просто тест кейсовете стават наистина много големи, от много големи стъпки, защото не можеш да разбиш дадено действие, трябва да се случат всичките неща, за да видиш някакъв резултат, за да видиш някакъв проблем евентуален. Но при възможност се разбират тези неща и наистина е хубаво, но пак е нещо трудно да се създаде един синтаксис на работа, един шаблон, по който да се описват дадени неща. Всичко това нещо е реализуемо с опит, с съвместимост между хората. Нищо не става с първия проект, нищо не става дори с втория, третия проект. Иска се доста време работа, за да се нагодят тези неща. И както казах, пак ще го повторя, тези кейсови се пишат от хора, които много разбират самия Drupal, хора, които много разбират цялата идея на тези кейсовите и хора, които могат да се ориентират по спецификацията, кои са бизнес критикални нещата, кои са проблемните места, къде и защо може да има проблеми. Добре? Някой друг? Репортите могат ли да се експортват, т.е. да се правят в някакви документи, които на по-късен етап да се сравняват? Да. Репортите могат да се оформят в документи, но иска се някаква обработка, конкретно TestLink иска някаква обработка на репортите, които дава, защото не са много приветливи. Но като цяло да, може да се ползва тази информация. Ти имаш като информация от тази след ти можеш да се структурираш както искаш. Ако не ти харесва нещата, които ти предлагат, като ще са много. Аз наистина не съм сигурен дали са достатъчно, но мисля, че са достатъчно. Може да си го структурираш както искаш. Добре? Ами, благодаря ви пак много.